Как изглеждат капаните за мишки в 21 век? Капан за мъж... Мишки и плъхове. Така. Безвредни за природата и за хората. Вътре в опаковката има 2 броя. Но най-интересен е надписът, който пише: след като ти ще умъртвиш мишка с този капан, тук обаче пише: наслаждавай се или забавлявай се в чист свят, насърчавайки убийствата на вредители. И така, да видим какво има вътре. Забравихме най-важното, да прочетем опътването. Приложение не ни интересува. Начин на употреба, то е ясно. Предпазни мерки и последно производител. Какво ни пука? China, of course. Ето тук това е важно. И така. Капан за мишки и плъхове. Силно залепящ, без миризма, готов за употреба. Безвреден за човека. Начин на употреба. Внимателно извадете капана от опаковката и го отворете. Поставете го там, където сте забелязали гризачи. Когато... Малко трудно, много е слаб печата. Когато мишките се хванат капана, го изхвърлете. А ако искате да продължите да използвате същия капан, изхвърлете само мишката. Използвайте няколко капана, ако има нашествие от гризачи. Лепилото съдържа фъстъчено масло, но бихте могли да поставите и малко храна като примамка за още по-бърз ефект. Внимание! Избягвайте пряка слънчева светлина и вода. Ако капанът се намокри, го изсушете. Така, надолу вече няма нужда, ние разбрахме основното. И поредния търговски трик. Пише 2 броя свързани. И какво правим? Отваряме капана и всъщност това си е един капан. Просто 2 броя свързани. Така звучи по-мащабно. И ако имаме хванато мишленце, обязателно ще направим снимка. Мирише много странно, както миришеше по съборите едно време. Изобщо няма аромат на фъстъчно масло, но както и да е. Това е всичко от мен, приятели. И даде.